Здравейте, фенове, днес към ТВ, аз съм Тони и това е Позявка. Днес играем една много яка малка игричка, излязла преди сумати години. Казва се Баланс. Така, да викам да започнем. Заявката е от Just Name. Да почнем второ ниво. Защото аз така казах. И не знам, като малки не сте ли играли тази игра, но че е много такава... Много приятна. Просто за разпускане. Върти се на топче. И такова е нивата гимназия. Много приятна. Крайница ме въртя. Това не знам. Тя гледа, играя, ним се играе. Те става понякога. Но като взях заявката си казвам, не направя, защото съм играл давно. И сега така, апа. Да, онова долу вляво, мисля, че са точките. Също, да, точките. И в същия момент падат. Тоест, колко по-бързо такова те са финиширате, толкова по-бързо, а толкова повече точки ще имате в края на нивото. Много кив обаче преди да бягам от тя малки тъпове. Оп, сега, сега съм тая топката от тъпка. Например, ако сте топката от камък, ако паднете на това тези дъски, ще изчупи. И ще умрете. Ако след да взема този живот... Аре! Стаях. Сега да видим как. Пъзъл! Хит пъзъл! Така, трябваше да го бутна. След това се връщаме на... Дясно. Не да минем от тук. Просто да бутнем тази. И така. Имам 4 живота, аз преди да почна да записам играх малко, но всичко имаш повече. Играта ми ги открадна. Сега пак накъде? Ти малко гадно. Направо да е тук долу. Да се занимава. Оп. Ако там го бях пропуснал, тук нямаше как да го пропусна. О, ареве дебел. О, ти го знам обаче. Тоест, ако иска да взема тези животи. Ма не. На тук ли беше или на другата страна? Май на тук. И да. Тук се откача отгоре, за да се засилю. Добре, по лесния начин става. Нека мен е по-труден. Се изкачвам нагоре и надолу постоянно. Оп, не може да ги взема. Нищо. И те не трябва. Не, живота не ми трябва. Тук остава малко бъркащо. Или не? Тази игра не знам кога излезе, обаче доста си е старичка, мисля, че към бях на 12 някъде съм играл. Че може и по-млад да съм бил сам. Струва мисля, че е доста стара обаче. О, мака ще я падам. Аз към дай да прилетим през нивото. Та нивата не са малки, те са около 20, мисля, че... ето, минал. Аз ще имам колко стоят. И после нивата по-напред стават много гадни, направо рейджват я. Не им фърка, да. Next. Трето ниво. Секунда. Така.
чуеш митраля? Не. Да. Мога и да го бута, ама... Ще отнеме много време. О, къде? На ръба отидах. А така... Аз обаче викам да взема прекия път, да падна от тука. Шит. А, там не е. Така... Тук е само да взема този спот. Та не би да трябва пак да се... Оп, малей. О, ти е ужасно. За от коя страна се ходиш? Като някакъв. Да, от тази страна да взема, ти от друга страна да взема. Да скача в средата. По-напред обаче не знам, има ли някакви други топчета. Може би, може би не. Нямам пръста. Ей, чекпоинт. А, фак ли? Ооо, май легвик остана. Къде се вижда чак долу, а... Другите глупости. Оп! Може да се препия сега, обаче. Ще не видим... А, не. Сега... О! А, добре, че ме спраща, излича напреди. О, уи! Не може да мога. А, страш да ги бутна, да. Разбира се. Съм гений. Сега, кой да взема? Кой да взема? Съпредам той да направи нещо. Ооо, е! Направо хак сопс. Ти съвсем лесно ще го бутна. Не, без. О-о, смога. Тъм опред чекпоинта да падна ли? Да, бе. Но ни за кого... За какво... За какво ме ще ме заложим? Само да ме заподжи играта. Я... Разтърцям нивото. Майс. Аз тук да не съм... Аз не знам какво обаче. Какво ще бутам? Разни... Такива. Ай, сектор! Еми, ето за първи път падам. Аре, бе, не мога искачи, що ли? Точно да. Просто не виждам как да... Ще мина с топчето с... С камъка. Може би ще мина, не знам. Са пак и драги бутам. Yes. Но не ми се искам, обичам. Вярно, то пък там трябва да се ходи. Товто... Какво се прави? Падай че. Падай и че. И да се връща ми. Аре, бе! Спробваме още един път обаче. Ще изкачи ли това е дебел? Дай се правим още един по-малък, ако бях паднал, просто нямаш да играя повече. Това игра. Този път да не бързаме, защото преди това паднах. Просто не ми се стоиш тук. Когато винаги се опитам да мина ниво, колко може по-бързо. Най-после.
малко е и лесна, т.е. просто игра, обаче мога да накара да рейджнеш. Просто, виждам аз. Загубих вече два живота някакви. Малко бъркващо, не виждаш всякъде къде. Да, случайно нивото да свършва, да. Да, хора, това ще е за този клип. Дано ви е харесал. Ще се видим в някоя друга заявка. Скоро. Уеска Клан ТВ. Чао за сега.